Здравейте, приятели, на YouTube-канала Света Табатката. Днес съм решил малко по-сложничко нещичко да приготвя. Ще готвим, приятели, ръба. Да нагасим камерата. Така. Откъде да започнем? Започнем от лука. Работил съм две глави лук. Доста големи. Които ще покрия дъното на таличката. В която ще приготвяме свинските ребра, да я намажем. Все едно, че ще го запържваме. И още една глава, която трябва да видим от дъното на тавата. Така че тавата да бъде така добре покрита. И сега започваме с картофчетата. По същия начин. Не е много сложна рецептата. Да не забравя да включа фурната на 200 градуса. Мисля, че ще ви харесате тази рецепта, много е добра. Не исках да ви бавя с беленето на картофите, на всички е ясно. Снимате толкова, колкото да се покрие дъното на тавата. Фактически ще направим диванче на ребрата. Сега ще ги поръсна с една специална подправка за картофи. Която много ми харесва. А ребрата
Специално съм маринувал със соя сос. Усоление. Но то е малко. И ще трябва да направя още една. Една подправка с горчица. Ето така и малко, значи намазвате ги винаги с чеснова паста. Ето така, чеснена можете с така чесночница да си го, без да белите. Скелетката. Да ги овкусите. Мисля, че е достатъчно това. И малко горчица. Да ги смажем. И така нашите свински ребра са готови и подготвени. За работа. Сега най-важното. Трябва да подготвим водичката за само да с това да се задоволим. Ще сложим я. Две бульончета. Понеже не сме солили картофите. В принцип става и малко билечка. Не, ще оставим две. Ще стане много солено за картофките. И как забравих. Къде е това ястие без молковчета? Връщаме. И сега ще сложим малко молкови. Молковите много бързо ще ги нарежа. Понеже ще използвам това.
пенсию тоже пусты. Овчето. Не се разсърдало. Айде и малко билечка. Малко била няма да е излишно. Така, да върнем нашите парчета. Колко е бърза рецептката, която се приготвя нещата. И след 45 минути ще го извадим. Това беше рецептата за свински ребра. Сега чакаме да се опекат, да ви покажа резултата. Чакаме. Ето ще дойде време да проверим какво става с нашето ястие. Сега да ви покажа едно представление специално за много добро за тави. Без да ползвате такива ръкавици, въпреки че имам ръкавица. Няма да я сложим за всеки случай. Тази хубава ръкавичка. Какво става тук с... нашето ястие. Мисля, че се е посвърло вече месото. И... сега ще го запечем. И чакаме да се запече. Да погледнем нашето месце.
плюс 5 усе. С нашего запечения будет искать. Това, приятели, месото иска много готвене. Вече отива цял час и нещо. Иначе бърже се приготвят нещата. Продуктите. Всеки може да слага каквито си иска подправки, каквито на него си хареса. Както иска да така да се маринова месото. Аз го маринувах с соя сос, сол, черен пипер и така преседя доста време. И също и чеснова паста. Просто в кухнята се разнася страхотен аромат, но да изчакаме малко и другата страна да стане. И ще ви покажа резултата. Мисля, че ще се получи вкусно. И така, приятели, няма да го мъчим повече ястието. Мисля, че е готово. Сега да видим резултата. Какъв ще е? Изключваме фурната. Леко ще отворим да махнем парата. И вълшебната щипка. Да използваме. Нашите свински ребра. Сме направили. Да, месото е отлично, лесно се къса. Готовчета също. Лука. Сосче. Нашето ястие е готово, приятели. Ето вижте колко добре се е изпекло всичко. Като изтини, ще дегустираме. Ако ви е харесало ястието със свински ръба, моля, сложете лайкове и ще се видим в следващото видео.